Започна прочистване на дерето на река Камчия в участъка от Омортагов мост до пречиствателната станция за отпадни води край Велики Преслав. Дейностите се изпълняват във връзка с писмо на областния управител на Шумен Донка Иванова за предприемане на действия с цел почистване на бреговата ивица от дървета и клони, които пречат на нормалната речна проводимост, каза за телевизия Шумен заместник метът на Велики Преслав Димо Подуров. Една част от тази програма в момента тази седмица беше изпълнена. Като предварително бяха маркирани около 68 дървета, заедно с Държавно горско стопанство, заедно с Общинска администрация представители бяха извършени такава една подборна сеч на тия маркирани дървета, които създават някаква реална опасност за затлачване на решното корито по поречието на река Камче от входа на Велики Преслав към предшествателната .е. станция за отпадне води. С решение на Общинското ръководство добитата дървесина ще бъде предоставена за отопление през зимния сезон на пенсионерските клубове в Велики Преслав. Дейностите по прочистване на бреговата ивица се изпълняват от екипи и техника на Държавното горско стопанство, доброволческото формирование и помощен персонал от Общината. Цялостното прочистване на дерето на Камче от Омуртагов мост до района на село Ханкрум ще продължи по график следващите дни.